Здравейте, добре дошли в канала на Център Далет. Аз съм Ради и в това видео може да гледате седмичната прогноза за вашия зодиакален знак. Седмицата е от 15 до 21 септември. Прогнозата е за зодия Скорпион и предполагам повечето от вас са тук за да слушат за слънчевия си знак. Аз също, понеже съм слънце в Скорпион. И за нас тази прогноза ще покаже какъв тип събития и хора ще ни сблъска ще се сблъскаме в тази седмица. Докато лунния ни знак или лунния ви знак е също много важен, понеже ако слушате за него, тази интерпретация ще ви покаже, т.е. интерпретацията за лунния ви знак ще ви покаже как тези събития и хора ще ви накарат да се почувствате, т.е. дали ще ви харесат или не. Но ако слушате и за асцендента си, интерпретацията за вашия асцендент ще ви покаже какъв е най-добрият вариант да се справите с тях. Така, слушайки и за трите си зодиакални знака, например аз съм Слънце в Скорпион, Луна в Стрелец и асцендент Водолей. Да, слушайки за тези три зодиакални знака, на мен поне и на вас би трябвало да ви даде много по-обширна и персонализирана прогноза за идната седмица. Първата карта за нас скорпионите. Това е 7 пентакъл. Следвана от паш мечове. И третата карта, това е крал жезли. Това е една седмица на определен конфликт за нас скорпионите. Този конфликт може да се разрази в всяка една сфера в нашия живот. Може да е конфликт с съсед, ако щете. И конфликта ще е по отношение на това, че другата страна просто ще иска повече отколкото дава. Като цяло. Просто ще иска повече отколкото дава. Съседа, примерно, да кажем, ще иска по-добро отношение и така по-големи привилегии, отколкото всъщност той ни дава на нас. Или пък началника на работа, което между другото е много вероятно за тези от вас, които имат началници, аз нямам, но за тези от вас, които имат началници, особено с краля жезли, до седмицата пентакли, началника ще иска повече отколкото ни плаща. Ако ти харесва Таро и искаш да се научиш да го интерпретираш, не просто чрез ключови думи, които могат да се намерят във всяка една книжка, закупена с тесте Таро карти, а така, че да ги разбереш и да можеш да ги прилагаш в всеки един въпрос, който е зададен по възможностите на знанието на Таро. Курсът ми стартира на 5 октомври. В него ще разглеждаме символиката на картите, как се прилагат те в всяка една сфера в нашия живот, положителна светлина, отрицателна светлина и много други приложения на всяка една карта Таро. За записвания и запитване относно повече информация за курса, може да ми изпратите имейл на имейла, който го виждаш сега на твоя екран, както и същия имейл е поставен в описанието на това видео. На същия имейл също така може да се отправят запитвания за лична консултация и ще си изсмуква, грубо казано, аргументите от пръстите за това как, видиш ли, ние, щом работим там, сме техен роб един вид, защото не знам, аз отдавна не съм работил за някой, но на времето, когато го правех, имаше тенденцията за това, като смятат, че ти дават някаква заплата и едва ли не ти притежават душата, което не би трябвало да е така. Та през тази седмица ще се срещаме с такива неразбрани, грубо казано, хора, просто които ще искат повече, отколкото, да го кажем последния начин, заслужават. Като под заслужават имам предвид, че не са склонни да положат усилията, които са реципрочни за това, което поискат. И дали начина на поведение, дали начина на работа и така нататък и така нататък. И на нас се пада всъщност така
отговорността, един вид, да изразим волята на Вселената за баланс. Това, което даваш, това получаваш. За реципрочност. Да възстановим правилата в играта на взимането и даването. Дали взимането и даването на работа, дали взимането и даването в социалния кръг, дали взимането и даването в любовта, ако щете. И затова седмицата много ще зависи от това как подхождаме особено към хората, които са около нас, особено хората, които стоят по-високо от нас, защото ще е много лесно от тяхна страна пък да се възползват от тяхното положение и наистина да вземат от нас повече, отколкото те ни дават в замяна. Другото, което е, че през тази седмица така не можем да се надяваме на особена помощ от определени места или пък да се надяваме, че в даден момент все някой ще повлияе по благоприятен начин на обстоятелствата, в които се намираме. Това е една седмица, която специално за нас е всеки със себе си и каквото успеем да направим с нашите собствени усилия, като цяло това е. И е много важно да не се подлъгваме през тази седмица изцяло, да влагаме в амбициите на някой друг, освен ако няма нещо и за нас в тези амбиции. Така че, приятели скорпиони, братчета, сестрички, внимавайте, умната и не давайте, ако не ви се дава обратно. Това беше всичко за твоята прогноза за седмицата. Надявам се да ти е харесала и ако е така, абонирай се за канала. Ако не си го направил все още, харесай видеото, коментирай под него, ако има нещо, което искаш да споделиш с мен. И ако смяташ, че това видео може да помогне на някой, който познаваш, сподели го и с него. Надявам се да се видим следващия път и до тогава.